да разместим малко нещата, за да изглежда се едно съм го снимал друг ден. И накрая сигурно ще сложа това нещо, той отказ в видеото. Как да започна? Това са най-трудните неща. Как да започна? Значи най-трудното нещо да бъдеш ютубър и да правиш сода ревюта не е да пробваш напитките. Най-лошото е да измислиш как да започне твой клип. Камерите вече записват, значи вече сме почнали. Здравейте, днес ще пробваме напитката Gold Kiwi от OKF. Ако не знаете, OKF са легендарната компания за алоe вера напитките. Мисля, че от тях тръгнаха, но не съм напълно сигурен. Мисля, че те бяха първите, които пуснаха алоe вера напитка и после всички други компании като Delos започнаха да ги имитират един вид. Така че днес ще пробваме Gold Kiwi. Аз златно киви не съм ял, но така се казва напитката. И естествено има и алоe вера, мека Gold Kiwi напитка с алоe вера и бла бла бла, яда. Аз не съм дошъл тук да чета, аз съм дошъл да пробвам напитките. Окей, да пробваме. Това също е напитка, която ми беше донесена от Соня, така че този клип е в нейна чест. Камера Б. Мирише много готино. Това мирише малко на Monster. И цвета му е такъв жълтеникъв. Това ми харесва доста. Да, окей, това е много готино. Може би бих казал по-добро от алоe верата, стандартната. Така че златно киви от мен получава 8 от 10. Наистина, не е лоша. Но честно казвам, предната напитка, която пробвахме с Cotton Candy, тя беше брутална, тя беше по-готина от тази. Тази е близко, но не баш. Но вкусът е много приятен. Значи OKF златно киви, а го видите някъде и харесвате по-сладникави вкусове. Дори интересното е, че не е толкова сладникав. Той е хем е сладникав, но и малко лекичко кисел, до толкова да ви жегне леко. Просто ако видите Gold Kiwi, от мен получава един палец нагоре и 8 от 10. Наистина много приятна напитка, така че може да я пробвате и вие. За други сода ревюта или фуд тестове може да последвате канала или TikTok, или YouTube, или Instagram, или всичко. Аз вече не съм много в социалните мрежи, но пак може да последвате, за да видите кога поствам клипове. Хайде! See ya!